церемонията ще стартира с наградите на Федерацията по сумо. Започваме. Каня сега при мен господин Христо Христов, генерален секретар на Българската федерация по сумо за връчване на годишните награди на федерацията. Добър вечер, господин Христов. Заповядайте, добре сте ни дошли. В ръцете си вие държите един много важен плик с имената на най-добър спортист при мъжете, при жените и, разбира се, наставникът, най-добрият треньор. Слушаме ви. За най-добър мъж спортист на Българска федерация по сумо бихме искали да наградим Иван Благоев. Иван Благоев завоюва трето място на Европейското първенство при мъжете в категория до 100 кг. Трето място на Европейско първенство мъже категория абсолютна. Трето място на Световното първенство мъже категория до 100 кг. За най-добра жена от нашата федерация бихме искали да наградим Полин Кариманова. Тя има шампионска титла през 2024 година. Първо място Европейско първенство девойки категория до 40 кг. И за най-добър треньор награждаваме Николай Николов. Николай Николов е важна част от треньорския екип на Българска федерация по сумо, личен треньор на Иван Благоев. Бойните спортове